да не знае. Това е Антон Митов. Точно така. Да, той е един от художниците, които е завършил къде? В Флоренция. А къде е роден? В Стара Загора. Всичко знам. Браво. Антон Митов. Шопкини на пазар в София. Антон Митов е роден на 20 август 1862 година в Стара Загора и заедно с Мърквичка е един от основоположниците на българската класическа рисувална школа след освобождението. Живописта му е ориентирана към реалистично представяне на заобикалящия свят. Антон Митов е художник, чието творчество остава в историята с образите на живота в следосвобожденска България. Много характерен сюжет на неговата живопис са картините на пазарите. Те са изпълнени с въодушевление от пъстрите, оживени тържища, ярки дрехи и изразителни образи. Типични за художника са неговите многофигурни композиции, разположени на огряни от слънцето градски улици и площади. В първите 3 десетилетия на 20 век на платната му оживяват колоритни сцени, които отразяват не само подробности от етнографията ни, но и от реалния живот. Те са създадени с такава прецизност и топлота, че се харесват много извън границите на България. Селските платна на Антон Митов са посрещнати с възторг в повечето европейски държави, а той самият е канен за изложби в Париж, Берлин, Рим, Венеция, Варшава, Мюнхен. В картината "Шопкини на пазар в София" можем да видим бита на българина, етническото и културно многообразие и дълбоко провинциалния характер на Стара София. Изобразени са 2 селянки, които разговарят и продават яйца. Облечени са в местно, традиционно облекло с кожухчета без ръкави. Братче, не пипай, това е произведение на изкуството. Видяхте ли какво си взех от пазара? Бърдуче. Виж какво си купих? Дървени лъжици, билици. Картината е една колоритна илюстрация на традиционния петъчен пазар, на който можем да си купим менци, кокошки, яйца, зеленчуци и какво ли още не. Какъв художник! Завършил във Флоренция, гледай какви картини, пазари, колко е разнообразно, колко е живописно всичко. Точно така. А къде можем да видим негови картини на живо? Националната художествена галерия и в други галерии, примерно Пловдивската, Стара Загора, Бургас. София! Да. Нямам търпение да видя всичко на живо. Елайте се, бъде се на място.